Здравейте, това е пак другата стая, ама моята къща, нали? Това е моята къща. Да. Ето, вижте, това е моята сестричка, ама сега си малко променила къс. Ето. Вижте, това е моята къща. Красива е. Знам. Все пак мерси да, ако мислите, че е красива. Това е моята къща. Сега отивам в другата стая да покажа какво има в моята къща. Това е на моята баба, стаята. Малко е грозно, например. Ето, тук има огън. Ето, така, това е клипчето, така, виждате, нали стаята? Хубава стая, вау! Това е стаята! И сега отивам в банята. Чакайте. Ето банята. Това е моята баня. Харесва ви явно. Ето, това е тук моята гъба. Лила много ми харесва лилавия. По принцип. И това е моята. Виж ми бойлера. Това е моята баня. Така, ето. Моята баня. Моята вода. Това е моята баня. Ето това купихме преди един месец. Това е моята баня. Така, ето я. Ето как се вижда от. Добре. Затварям, защото не ги са. Ето. Не, после чакай. Снимам се, въртам се. Чакай, не. Чакай. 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 Ама това не искам да го качиш в интернет. Там е Дария, аз ми давам да се кача в интернет. Дари живее в моята къща, живее в нейната къща.